Временни затруднения на въглеподаването и на транспортиране на персонала от и към работните места има в Мини Марица изток заради неспиращите валежи. За последните 48 часа на територията на находището падналият дъжд е в обем от над 70 литра на квадратен метър. Обилните валежи през последните дни доведоха до невъзможността да бъдат изпомпени и отводнени от рудниците придошлите води. В резултат на това са залети площи от територията на дружеството и производственият процес е силно затруднен. За възникналото форс-мажорно събитие са избратени известия на 4-те топлоелектрически централи в региона. Със заповед на изпълнителния директор на мините е въведен действие съвместен план за работа между мините, ТЕЦ Марица Изток 2 и предприятия Язовири и Каскади. Към момента в системата на отводняването на мините работят 67 помпи, най-много в рудник Трояново 1, 30 на брой. Наличните хидротехнически съоръжения работят на максимален товар. В годишен аспект валежите са рекордни за последните 39 години, като сумарно от януари до сега те надвишават 900 литра на квадратен метър.